Здравейте хора, днес сте с Алекс и един мой най-важен гост. Ето го и най-важният гост. Ето го Ники. Здрасти хора, ако правите вече все по-често ще участвам в видеята на Алекс и когато мога ще участвам. Той ми каза, че е споменал за мен в Първи влог. Да, и ще участвам. За сега се притеснявам малко, ама ще се оправим. Айде, това ми е първия видео. Здравейте хора, пак влизаме в магазина. Нека чакаме! Я си идвам! Здравейте хора, пак за стотен път. Аз съм се разбрал с Чехни. Отиваме към площадката и... Добре, до после. Meanwhile... Здравейте хора! Пак сте с нас! Сега сме крещали, защото така сигурно ако някой спи, той явно ще се писал, че има апокалипсис. Добре, вие сте на нашето любимо място, площадката. Винаги почваме от тази площадка. Освен този. Да, освен този път, наистина. Благодарение на него почва да се развива канала, защото все повече и повече има последователи. 13 последователи. Искам да ги макснем до 20. И лайковете искам да гърмят. Що пък, Алекс, ти просто може търма да се абонират и тук като видят, че са 20, те няма се абонират. Защо не до 1 милион? Айде да се питам да събираме 1 милион, тогава ще има giveaway. За един iPhone. Не сега съм. iPhone 2 употреба. Еми да, що? $1. Как е нещо? Или не? Да, и забравихме да благодарим на нашия оператор Валерката. Няма да показваме стилка, защото той не иска, срам го е. Не, че го е срам, просто... Да, срам го е. Не, че го е срам, ама го е срам. Не го е срам, просто операторите не обичат да се показват. Да. Тъй, че аре. Хора, искаш някой път да снимаме клип как играм на най-тайцата. Добре, ако снимаме такъв видеоклип, моля ви гледайте. Ама за него... Пусти няма, ще умираме. Дани! Какво правиш, бе? Добре, ще ела, бе! О, добре! Ела, така да се казва. Какво правиш, Дани? Нищо. Личи си. Сега, това е мой приятел. Най-новия участник в видеоклипът е сигурно ще участва. За първи път в YouTube канала моя, за първи път да има в едно клипче двама нови участници. Да, ама за Дани. Оставете и Никито, оставете по един лайк. Всички subscribe. Айде, Дани, чао. Някой ден може и също план. Дани, искаш ли в този клип да участваш и в някои други клипове, когато си свободен? Добре. Съгласен ли си? Да. Аре, хора, аз тръгвам за училище. Хора, дано да ви е харесал клипа. Subscribe, лайк и всичко най-хубаво. Айде да запитат.